Здравейте хора, аз съм Алекс БГ и това е един нов канал, в който ще започнем да снимаме клипове на Clash Royale с моите колеги. Така, това съм аз, 11 левел, с всички карти, без бандит. Нарочно паднах, понеже си търсех дек, както може да го видите, имам 13 легендарни купи, рекордът ми е 4215 и ако искате можете да влезете в този в този клан. Може да си спрете тага на клана, за да влезете. Често се събира бързо, за около един ден. Така, другите хора, които ще правят клипове, са Пранджо, както виждате, той е онлайн. Рекорд 2707 купи, играе с Lava Hound Deck, който му върши много добра работа. Другия е Васко. Той играе със същия Lava Hound Deck, но виждам, че е играл и с някакъв друг дек, който не знам какъв е, но той е също добър играч на Clash Royale. Падна, понеже и той си търсеше декове. И трети, който също ще снима клипове, е Пламката 05. Той играе с Lava Hound Balloon Deck, с който се представя добре. Той игра отскоро и ще правим клипове на Clash Royale. Ще казваме за всички нови неща. Днеска имаше Balance Changing. Направих някои промени. Също преди малко от Silver Chase ми се падна Sparky. Ще да съм по-доволен на Electro Wizard, но и това става. И това мисля да е за епизода. Другите колеги също ще снимат често клипове. Някои ще снимат от компютри, други от телефони. Аз снимам от телефон. И чао!